Те са малко и са нагоре, ще видиш колкото дърве са нагоре. Ах, майката! Тези пречат мама им деба да засилиш. Гърбулки без клей. Поречка първа бавна е. Пусни нонзи във Варна, дето викаш. Аз ще му ги прата. Имаме снег. Машала, бе. Юс. Юс. Много дървета. Само да не се отворне. Ами слушай, аз... Тук някой са... с по-малко газ. Колкото и деп са ни направили такова. Кулова се. Хора, не можем бе, цялата спуга гума, тия да прави гумата, Боян, не ли може да я запалим с така, с него. Не мога да направи нищо. Не бехме с румбата в кафето заедно, когато... Славата го отваря пота. Кой е Славя? Градов. Той ли е с нивата? С паджерото. Аз по чисто. Старото паджеро. То върви има и гума. Ма и нивата напред, яко върви. Нивата върви, тя не е за подценяване. Има мъгла, има нагоре. Има мъгла, това не е умното. Те са запечак овчар за цестото. Нали за него вика, че пали? Цестото виж, че нафта карат всичко. И излезем. Как не да след беше? Ти до тук дойде... Ще ни подиграват. Вие да еби фронтиерите да еба. Ами те там на скока са правили големи изпълнения, бе. Ага. На скока са правили много големи изпълнения с равката и този крум с Мицубишито. Ай, тук ще спирам. Давай по-наблизо. По-наблизо, бе. Ай, той паджеро това зарезал там. Давай, давай. Оу! Нема им, че къде да се размините. Една седмица болни. Ще дам едно шегино. Ще дам едно шегино. Трябва да шигим на пазар. Айде. Къде? Ти само кажеш, че ще ни пуснеш среда на пазара. И пусти, айде, орде. Дали част от коите? За половин час сме тук. Добре, айде. Айде, бе! Не може. Оти не може, оти не може. Дай, Петро, дай ти. Само ти, Давай. само ти. Айде, падна, край. До тук. Снимай го. И брусик, neko Франче. И като трактор, не гледай го. Стига, върни се, стига, ще се докупиш. Той ще потъне след там в дупката. Аз паднах в дупка, малко не беше ми казах. Аз паднах в дупка. Ти не деш да погнеш това. Чакай, я ще дойда. Давай, брусик. Вече се върви. Няма се смерите, бе, дядко! Оти аз потъвам повече, а то по-лек да е, бе. Няма се смерите, бе!
Куме, нема се смерите. Оне да не се удави, бе. А, тъпка. Сега така е. Дай да правя круга към паметник, къде вървиш там? Дай към паметник, къде вървиш там? Давай, давай. Ай да, поцелуват ти. Слушат се пълни с нех. Давай, давай. Ще доволи да кара и му да резали. Времето тече. Радио свири някъде. Да не моята, бе. Сърди дявол. Се видал. Айде да пием червено и погледнем па. Ето ще види за работа. Значи аз с вас кураж ще... Дай, потаквай на музиката. Древна полиция, после му връщаме. И обявяваме бедствено положение. Още малко е там. Трябва да развия знамето. Повече от 2 са там. Стигна. Не, вече готова е. Ама стигна. Крайна цел. Върви, аз се намахах там, капа не било майка. Да влезе по джиповете. Стига, снимай ти, бе! Снимай, той се е накрата важно. Ето го, катерпиларът. И фен. Там е, там ще вляво. Само да приближи вашия чип. Само да приближи чип, стои това. Казвайте, бе. Той там умера да прави. Той не мога го бутне, бе. Не мога да леко става. Фенда. А ганаха какво джип мамо да бе, леко прави. И горе-долу почти също. Так, ама само цветът. На кое? На греблото? Да, да, че се музика, се мушка, се качва.
Чисти, бе, той. Ще си да заведе предишно право. Мога снимат коя, някой месец минута. Там на другото величите на животите, Дай да палим да се сбием. Проблема. Цанко, Дали ще види клипът после? ще видиш клипът. Сигурно ще го види. Да бе, ти тук губиш хват. Сигнал. Дай малко по-наблизо до това. Фента. Ей, ще карат те зад нас. Ей, ти да ги ебам. Почти ще вкараме Боян, да. 50 клипът. Как ли го видите светът майка? Само ще го монтирам. А? Ще го монтирам, викам. Тия там клипове ще ги отдържи и само... Кои клипове? Ами те ги прави там, на тмъйте. Тех, бе! Ама там ще турат да не се чува звук. В смисъл, музика. Да не се чува нашето говорене. Ами да се чува, да е биле това време. Тук нагоре в Букажа, викам, ще има повече беля. Като всичко легнала майка. Ай, ти ще върви. А? Кои? Те ще го решат. Това по пътят. Те са го спечели. Зърни, бе. Само на завод ще берем ядове. Не. Коловоза няма проблем. Абе га размлял, бе. Ой, Няма да пред задните са милуем, предните. излезем ли? Етичка. А? Сесия ба майка. Да, върни назад. Униз го идат. Идат някъде отзад се. Дали няма да го закаме тук?